Да видим къде си скрила брачното свидетелство. Не е тук. И тук не е. Какво е това? Води си дневник. Колко старомодно. Да видим за първата брачна нощ. Кълна се, че оставих в пробната. Не знам как се появи в чантата ми, но не бях аз. Повярвайте ми. Налага се да следвам процедурата. Каква процедура? Ще я платим, какво толкова? Как ще я плащаш? Един момент. Оставих роклята в пробната и си забравих чантата. Върнах се за чантата. Госпожо Иджлял, кажете нещо. Да, казва истината. Изложихте се. Много неприятно. Господине, не съм влизала отново в пробната, за да прибера роклята. Със сигурност е станала някаква грешка. Приятел, пробната не, но около нея със сигурност има камери, нали? Синан, ще ни създадеш проблеми. Умръзна ми вече. Хайде, искам да се прибирам. Вие тръгвайте. Аз искам да разбера кой е сложил роклята в моята чанта. Добре, Нур, успокой се малко. Как да се успокоя? Изкараха ме крадла. Вижте, и аз поне колкото вас искам да разбера кой е сложил роклята там. Моля ви, налага се да следвам процедурата. Елате с мен при управителя. Хайде. Я ела с мен за малко. Браво, Нур. Само това липсваше. Госпожо Иджлял, нищо не съм направила. Тръгвайте си. Благодаря. Заповядай, Нур, проблемът е решен. Как така? Купил си я? Нур, не прекалявай и ти. Вземи я. Явно ти е била писана. Вземи я. Хайде, да тръгваме вече. Хайде. Вие тръгвайте. Аз ще мина през тоалетната. Защо го е направила? Защо ми го причини? Стига глупости. Как ще им кажеш, че си я хвърлила и че знаеш за номера й? Нямам думи. Как можа да я изкараш крадла? Така е, като ме дразни. А и така те направих герой. Хайде. Да вървим. Лисица. Какви думи само. Иска ми се да й вярвам. Понякога ми идва да й кажа: Елмаз, омъжих се за Ид. Обичам го много и страдам много, но не мога.
Един глас ми казва да не й вярвам. Така да бъде, Нур. Гласът, който ти говори, не лъже. Ще те науча аз теб. Добре, ще говоря с Ит и ще ви се обадя. До чуване. Ти ли си? Утре Ит заминава за Анкара. Ще говоря с него, а ти подготви програмата. Няма грижи. Поне има работа. Омръзна ми да си стоя в стаята и излязох да се поразходя. Да си стоиш в стаята? Стаята ви за гости е хубава и все пак малко потискаща. Можеше да е по-голяма. Била си при Нур. Добре, не губи повече време. Изобщо не ми е приятно, че я докара вкъщи. Накараме да съжалявам, че седнах при теб. По-бързо направи програмата. Добре. О, Елмаз! Виждам, че вече действате с хоум офис. Поговорихме малко за работа. Какво има? Май тя не те брои за шеф, а Джахид? Нищо подобно. С господин Джахид сме в постоянен контакт. Тъкмо щях да му кажа новината. Какво? Каква новина, Елмаз? Преместих се в къщата. Вече ще си бъдем по-близки колеги от всякога. Сега трябва да отида до нашите. Затова ще се видим после вкъщи. Виж я само. Противна, а и продава фасони. Качи ни се на главите. Не обръщай внимание, започвам да се дразня. Хайде, намери си дневника сега. Какво? Кажи на майка ми да не ходи няколко месеца в този магазин, че се изложихме много. Много си гаден. Нур, закача се, не обръщай внимание. Не обръщам внимание и без това. Знам, че не съм откраднала нищо. Аз знам, че ако не беше сина още, щяхме да берем срам в магазина. Както и да е, Нур после ще ми благодари. Явно още не е преживяла шока. Какво има да преживява, всичко свърши. Спокойно, няма да кажем на никого. Усмихни се малко. Имаш страхотна рокля. Сега 3 дни няма да я свалиш. Имаш спомени с нея. Търпение. Там разкопа достатъчно. Хайде е. Ето тук още малко. Браво. Така. Какво е това, Цвете? Много работите? Чичо, виж какво правим. На Чичо, момчето. Браво на теб. До вечера ще печем риба. Дояло му се е. Да му е сладко. Хайде, посади го. Ит. Преместването на Елмаз не е ли много странно? Вече ми писна от идеите на Леля. Сериозно. Дойдоха! Върнаха се!
Любов моя, изкупихме магазините. На мен какво ми купи? Твоите са тук. Какво купихте? Госпожа Еджлялов си взе разни неща. Хайде, Мерт, ела да ги видим. Ела. Нур! Забрави си подарък. Какъв подарък? Нещо дребно. Заслужава повече. Като истински джентълмен, сина ни купи рокля. Хайде, ела. Нур, облечи роклята на вечеря. Макар да е прекалено разголена за вкъщи. Како? Ще я заведа на място, където ще й подхожда. Виж колко й отива. Лело, гладен съм. Искаш ли и сърми? Не искам. Татко, Кажи, какво е това? различни риби. Ще опиташ от всички. Добре, скъпи, и аз те обичам. Животно. Какво каза? Много ми харесва. Виж ги ти. Много държат на бавачката, щом и купуват рокля. Давам си сметка, че напразно съм учила. Вземи я, давам ти я. Шегуваш се. Знаеш ли тази марка? Знам я, но не я искам. Елмаз, наистина ти я давам. Луда. Няма да откажа. Мерси, скъпата ми. Да слизаме. Ще вечерям с вас. Няма ли да храниш Мерт? Щял да стои с баща си. Каза ми, че ще се оправи, а аз да си почивам. Така че съм свободна. Обичаш това дете? Като негова майка си. Майка ли? Скъпа? Ама че безсрамница. Наметни си шал и да слизаме. Едва търпя бавачката, ти домъкна и братовчетка й. Сериозно ми писва вече. Какво стана изведнъж? Елмаз да не те е обидила? Още не е, но всеки момент. Никога не съм я харесвала. Противна е. Нека не ми се пречка, иначе не отговарям. Мамо, ние платихме ли? На кого? Всички служители на фирмата получават заплата на първо число. Не те питам за Елмаз, а за Нур. На ръка ли й плащаме? И кога? Тези дни ще й платим. Ужас. Още не сте й платили, а кое число е? Колко е заплатата? Май около 1500. И то за постоянни грижи. Добре си я спазарила. Айде. Живот си живеят. Виж как са се събрали. Риба, свещи. А ние се тъпчем с фасол и хляб. Много преувеличаваш. Просто си хапват риба. Няма ли да им кажем добър вечер? Прекаляваш. Нур!
Ела да ти покажа как пека рибите. Ела. Виж я ти. Постоянно тича при мъжа си. Елмас, ела да смениш превръзката на баща си, че не виждам добре и само ми крещи. Ела. Умръзна ми. Тати е хванал всичката тази риба. Браво на него. Тичай да помолиш Амин за още въглища. Хайде. Хайде. Какво си мислиш, че правиш? Защо си ходила на пазар? А какви бяха онези обяснения в любов по телефона с бившата ти жена? Ти ще ми обясниш ли? Защо си излязла с Синан? Купил ти е подарък, а ти си му позволила. Ревнуваш ли? Виж, не ме изнервяй. Синан идва. Замълчи. А ти, ако обичаш, се стегни. Нур, надявах се да те видя с новата рокля. Хладно е. Някой друг път. Синан, подай ми още риба. Май си забравил как се прави, а? Тези не са се изпекли. Нищо, ще сложа още. Аз ще ви помогна. Остави това. Иди да видиш Мерт. Трябват още въглища. Ето го, Мерт. Госпожа Етил дойде. Можем да започваме. Дори пред барбекюто си сладък. Отивам да видя нашите. Добър апетит. Нур, изчакай секунда. Извинявай, че не са в плик. Вземи да е. Защо гледаш така? Извинявай, майка ми е забравила да ти плати. От този месец ти вдигам заплатата на 2000. Изобщо не я бива в сметките. Вземи ги, заслужила си. Хайде, изработила си ги. Не си пръскай парите и без това нямаш разходи. Събирай ги. И следващия път, като излезем, сама ще си купиш нещо и няма да разчиташ на Синан. Ихлял, хайде да сядаме. Огладня ли? Цялата трепериш. Ще изпуснеш парите. Дай да ги преброя. Ето ги и тях. Сядайте, вечерята е готова. В градината има пиршество. Браво! Как не им е неудобно да не донесат малко? Даже не се сещат. Господин И те помислил. Еха, виж ги само. Каква е рибата? Ами фасул с риба. Дай си чинията. Сигурно е с кости. Аз ще ти я изчистя. Добре. Дай дъжд. Ела тук.
Много е вкусна, нали? Не я чупли, а яш. Туршия? Нор? Не, благодаря. Добре ли си? Да. Бързо пиеш, Синан? От мъка или от любов? Да кажем любов, да не чуе дяволът. Голяма работа е. Браво, че отиде с сестра си на шопинг. Иджлял, не ни каза какво си купила. Взех си разни неща. Ще ги видиш. Но си Арен сме обидени. Не ни взехте. Обаче можеше да ни купите нещо. Нищо. Сърдете се на Синан. Той си развърза кесията. Купи рокля на бавачката. Виж го ти, Синан. Като я видях как гледаше дрехите и ми дожаля и я купих. Синан, не прекаляваш ли с пиенето? Какво има? Разговорът те напряга ли? Синан, не знам за него, но мен да. Все едно няма други теми за разговор. Тате, доспа ми се. Хайде тогава. Ярен, извикай Нур да вземе Мерт. Заведи ме ти. Добре, хайде да си лягаме. Лека нощ. Детето пак се разсърди и ни вгорчи цялата вечер. Да пием кафето вътре. Вие влизайте. На мен тук ми е добре. После ще дойда. Ето, оттеглят се, за да продължат вътре. Мерт сам ли си е легнал? Не ме изчака. Нур? Мерт искаше баща му да го приспи. Пак е пиян. Оля, каза ли нещо? Не, господин Синан, нищо. Да се качваме тогава. Нур, остани да поговорим малко. Добре. Вие си приказвайте, а аз се качвам. Нур, хайде. Ела да се поразходим. Така се изморих изведнъж. Дано Иит не заспи с детето. Стига, Иджлял, остави ги. Мерт е заспал. Лягай си и ти. Мамо, долу нищо не казах, но се скара и на Синан. Нека спре да пие. На втората чашка държанието му се променя и се изнервям. Още витае в облаците. Ид ще го стегне. Хайде.
ти, ела. Господин Синан, искахте да поговорим, а сега мълчите. Колко си непостоянна. То ми говориш на ти, то на вие. Крайно време е да избереш едното. Днес и вие не постъпихте добре. Така ли? Виж ти, какво ли ми намеква госпожица Нур? И аз те. Ще говорим друг път. Бихте ли ме пуснали? Тръгвам си. Защо си тръгваш? Или по-скоро, при кого отиваш? Изненадана съм, че Елмас не дойде да попита: а, кафе ли пиете? Боже, какво става? Кой беше това? Пуснете ме, прибирам се. Прекалявате, господин Синан. Толкова ли сте пиян? Стига, опомнете се. Пуснете ме. Чакай. Ще те питам нещо. Иит ли наричаш господин Иит? Какво? Какво говорите? Каква му се водиш? Метреса ли? Вие... Не ми обяснявай, знам що за стока си. Не ми се прави на честолюбива. Пуснете ме! Моля ви, не! Синан! Пуснете ме! Иит! Стига, Иит! Не дей! Не се бъркай, влизай вътре. Ела, мръснико! Иит! Моля те, не дей! Иит, стига! Ще те убия! Ще те размажа! Направете нещо! Не мога да ги спра! Ще те убия! Ит, стига! Ще те убия! Иит, стига! Ще те убия! Иит! Няма да ти го простя, Ит! Тя е моя съпруга! Ще те убия, Синан! Той я нарече съпруга? Каква съпруга? Стига, Синан, успокой се. Нарече я съпруга. Синан, истина е. Нур е негова съпруга. Казах ти, питах те, каква работа имаш с него? Не те ли предупредих? А ти днес всичко наопаки вършиш. Сякаш ми правиш напук. Аз съм виновна, така ли? Под дяволите. Той ми е братовчет. Как да го накажа сега? Остави това. Той научи. Разбра, че сме женени. Какво ще стане сега? Какво ще стане? Кажи, Ит. Защо не си стоя кротко? Защо отново ме принуди на това? Мамо, искам и ти, и безсрамният ти зет да разберете, че не вие ме отпращате, а сам си тръгвам. Защото не мога да гледам сестра си в очите и да я лъжа. Тръгвам си, защото не мога да живея под един покрив с този негодник. Сине. Не казвай нищо. Това, че си тръгвам тихомълком,
Не е нито за твое спокойствие, нито за негово. Тръгвам си единствено, защото не искам да съм отговорен за срива, който ще преживее сестра ми. Какво ще кажа на Ичлял? Какво да й кажа? Да ти имам проблема. Бивате в лъжите, майко. Ще измислиш нещо. Хайде, синът ти заминава на другия край на света. Продължавай да лъжеш дъщеря си. Синан. Сине. Сине. Влез! Влез! Змия. Коварна усойница. С какви очи идваш при мен? Съжалявам, че му се наложи да замине. Съжалявам. Съжаляваш? Така ли? Съжаляваш, че скара двама братовчеди? Чуй ме! Искам да се махнеш. Изчезвай веднага, или няма да се сдържам! Исках да ви дам това. Заповядайте. Боже, търпение. Търпение. Махай се. Махай се, излизай! Вън! В момента нямам връзка с този номер. Качил се е на самолета. Защо не ми каза? Защо не ме събуди и не каза, че заминава? Защо тръгна така внезапно? Нито каза нещо, нито се сбогува. Защо му позволи да тръгне? Не познаваш ли брат си? Решава си нещо и не можеш да го спреш. Няма да му го простя. Ще му го изкарам през носа. Каза ли кога ще се върне? Каза, че ще поостане. Нека пристигне и ще говорим. Няма. Искам да дойде и да ми се извини. Куфарът ви. Откъде измисли тази почивка? Пролетна почивка. Малко ще си починем. Ще бъда с дъщеря си и внука си. Какво повече ми е нужно? И кога ще дойде? Каза, че до вечера ще тръгне. Не отиваме далеч. Хайде, дъще, да тръгваме. Хайде. Отиваме на почивка. Отиваме на почивка. Виж, затварям куфара ти. После да не плачеш, че си забравил някоя кола или моливите си. Ето там е и червената кола. Служи и нея. Мамо! Виж, куфарът ми е готов. Браво! Чакай да проверя какво си сложила. Сложила съм от всичко по 2. Ти готова ли си? Нали нямаше да идваш? Ура! Значи ще дойдеш!
Как няма да идва? Нур? Аз... Свали куфара долу. Защо няма да дойдеш? Това е семейна почивка. За какво ни е, Нур? Хайде, свали куфара. Ти полудя ли? Как ще се справя сама с детето? Уж почивка, а ще ми излезе през носа. Не се бъркай. Аз ще гледам детето. Ти ще си почиваш. Хайде. Ето, че Синан го отнесе. Пак му се наложи да замине. Тази Айтюл е опасна. Отпрати го и заминава на почивка. Сърдиш се, че не ни покани ли? Притрябвало ми е. Аз съм като на почивка в дните, когато съм далеч от нея. Мнимата булка победи всички. Виж я. Не започвай още от сутринта, Аназан. Аз съм си добре. Леле ти да му мисли. Иджлял ще разпитва за брат си. Какво ли ще лъже? Добре, идвам. Лека работа. До скоро. Чекирах ви за полета. Дано се върнете от Анкара с добри новини. Дано. Ще тръгвам. Господин Ит, чух нещо. Господин Синан, така неочаквано... След Анкара отивам при леля си. В понеделник сте на работа. Ще ви чакам. Да, разбира се. Сине, карай внимателно и не бързай, да не те мисля. Да не би да шофирам за пръв път. Иджлял на добър път. Тупни си краката в морето и за мен. Приятен път, Лелю. Джахид, грижи се за Ярен. Дръж я под око. Поверявам ти я. Добре. Чакайте да си взема довиждане, Сиит. За къде бързате? Татко! Нали ти ще дойдеш? Ще дойда. Веднага след Анкара. Не ме карай да те чакам. Не искам почивка без теб. Да. Хайде, приятен път. Таяр, дай ключовете. Хайде, да ви върви по вода. Боже, сякаш небето се продани. Важното е, че са пристигнали и няма да ги мисля. Нур, да се прибираме. Къщата е празна. Да и се порадваме. Хайде. Тази вечер оставате тук. Аз ще остана. Ти върви. Колата на господин Ит е тук. Нали замина за Анкара? Аз ще проверя. Няма да спя! Няма да спя! Ще ме побърка. Мерт, сега ще дойде Турбалан. Лъжеш! Той не съществува! Защо мама се бави? Мамо! Мамо! Боже, госпожа Иджлял звъни. Добър вечер, кажете. Хафизе, още сега изпрати Нур тук. По това време няма шофьор, кой да я докара. Не ме интересува. Обади се на шофьора или Таяр да я докара. Предупреди ги, че без бавачка не става. Изпрати я на секундата.
Боже, ама че работа. Какво става? Нур, отивай да си приготвиш багажа. Какво? Защо? Госпожа Еджлял иска да отидеш. Детето й е надуло главата. Лелю, как да отида по това време? Омръзна ми. В това време те ми създават работа. Какво става? Каква работа? Господин Ит свършил работа и си дошъл. Това го видяхме. В това време иска да ходи при сина си. Искаше да изпразня багажника и да видя колата. Много добре се получи. Искам мама! Мамо! Излез от банята! Мамо! Мамо! Боже, не издържам. Еджлял, отвори, моля те. Поне му кажи нещо. Няма да изляза. Казах ти, че не става без бавачка. Няма да изляза, докато детето не млъкне. Мама не ме обича. Не ме обича. Да тръгваме. Да. Ела, миличка. Нур, ти къде? Госпожа Еджлял я извика. Нека пътува с вас. Добре, хайде. Много благодаря. Много сте мил. Хайде. Полека. Уреди се. Браво. Боже, тръгнаха на път в такава буря. Пак няма да се спи. Бързо! Много съжалявам за Синан. Не исках да стане така. И аз не съм искал. Не съм го гонил. Дори да ме мрази, аз го приемам за свой по-малък брат. Явно той сам ме е решил. Това, което преживяхме, вреди на всички. Ние с теб какво причиняваме на себе си и на другите? Времето е лошо. За колко време ще стигнем? Какво става? По дяволите! По дяволите! Това е невъзможно! Какво? Какво стана? Имобилайзерът. Какво значи това? Че колата остана без ток. Тоест, останахме на пътя. Какво? Как така? Обади се в сервиза. Ти не си ли майстор? Да, но не съм Супермен. Какво да направя? По дяволите! Супермен отива. Ела! Къде? Ела по-бързо! Хайде! Тичай! Тичай!
Какво ще правим тук? Какво? Не знам за теб, но аз ще поспя. Защото се чувствам уморен. Ще спиш ли? Ще седем тук да чакаме? Майсторът ще дойде след 2 часа. После, докато оправят колата, трябва да поспя. После имам да шофирам 6 часа. Господинът е прав. Имаме само една стая. Една ли? Аз нямам нищо общо. Не съм го уговорил. Така... Ама, че работа. И на свещи. Какво има пак? Аз ли изпрях тока? Да, това е нощта на съвпаденията. Колата се повреди пред хотела, а тук има само една стая. Виж ти, каква случайност. Да, разбира се. Я чакай малко. Какво намекваш? Не намеквам, а го казвам направо. Не се вързах на този номер. Да знаеш. И не се надявай на нищо. Чакай. Не разбрах. Какво сега? Нарочно те доведох тук. Така ли? Аз развалих колата, аз наех целия хотел и аз спрях тока. Аз съм направил всичко. Ей, голяма работа съм. И Иткозан? Ами да. И Иткозан съм. Но този път нямам общо. Защо ли не ти вярвам, че всичко това не е постановка? Сега ще си полегна и хубаво ще заспя. Пък ти, ако искаш, вярвай, а ако ли не, не дей. Хайде. Ти ще спиш в леглото, така ли? Браво! А аз къде да легна? Не напразно пожеланието е да остареете на една възглавница. Сега ще видиш ти. Леглото е мое, Иткозан. Виж ти... Ето ти. Много си смела. Ето ти. Леглото е мое. Не. Ако аз съм Иткозан, леглото е мое. Ще ми се пръсне главата. Ужас. Какво е това? Синан ми е написал писмо. Ще изляза на въздух. Ит. Прощавам ти. Мамо, ставай. Стани. Какво става? Какво е това?
Какво говори брат ми? Тихо. За какво става дума? Кой какво е казал? Ид. Прощавам ти с цялото си сърце.